Здравейте! От дълго време не съм се появявала, но всъщност откъде да започна, де? Добре, първо ще започна с това, че нямах намерение изобщо да правя каквото и да било видео за Коледа, но сега сме на тавана и тук е следващото, което исках да кажа. Мисля, че в предното видео казах, че обещавам, че повече няма да ви показвам нищо от хаоса на тавана. Обаче много накратко ви се включвам. Ей, така ми се прииска, защото... Сега ще ви покажа вдъхновението защо. Но така, направили сме си своеобразна работилничка, ето на тази маса, с доста от материалите, които притежаваме като цяло на тавана. И сме извадили предимно тематични, нали, коледни неща. И сега да ви покажем. Ето тук. Так му почнах да ги поприбирам, че ние поприключваме това вече, какво сме, средата на декември. Ние с опаковането и работилничката, тя се свърши работата. Та почвам да ги прибирам в тази кутия. Тук сега ще слагам коледна тематика, които са ни останали от години, които са събирани, различни опаковчици. Кутийка, иначе тук имам друга кутия, която ми е с различни видове опаковки. Тази Ема си я купите съвсем скоро, каза, че и трябва, но се оказа, че не я ползва. Тук едни други кутии. Тези са много удобни за паричка и така разни. Разбрахме вече смисъла на това нещо. Ето ни го. Тук имаме една кутия, винтидж кутийка. Аз си ги събирам, ако някой ми подари, или от втората употреба си ги купувам. Метална кутийка от бисквитки, бомбонки или каквото е имало вътре, кафе, чай. Гледам да са чистички, по-неръждясали. И ето тук имаме украшения, звънчета, които сега... Как ще звънне в ръката ми? Не знам. Така, тук имаме кутийка, много красива, която не е коледна обаче. Но няма значение. Между другото, долу имаме една нова от баба, но не сме я качили още. Ето тази е с таговете. Тези са тази годишните етикетчета с тагове, плюс тези купих. Ето така. Иначе от други години, които сме посъбрали и са останали. Така, тук имаме мини чармчета. Тези са лепящи. Ето с сърце. Тези ги взех за комплект с това етикетче. Хайде го фиксирай. Имаме good, какво пишеше, best wishes. И различни висулчици. Жълъче. Какъв е този проблем с фокуса? Що не фокусираш? Да, ангелчета, така висящи нещица, чармчета да си правиш. Тук имаме още едни стикери тагове. Имаме стикери звездички. Имаме тези от Темуги. Поръчах, къде още едно има такова. Ето. Така. Какво друго да ви покажа? Ето тук пък имаме тези, които те са без тема, защото винаги вършат работа за опаковане на подаръци, кисийки, пакетчета и каквото се сетиш. Тук имаме кутийка от миналата година, от Коледа остана. Коледни картички, каквото е останало. Събираме си ги, винаги ще послужат за нещо. Тук продължаваме с пухени помпони. Вижте каква сладка кошничка. Направо чудна. Тази я бях купила, има като беше малка, да изслагам вътре ластички и фибички. Но след като колекцията се увеличи, започна да ни умалява кошничката. Затова е сега на тавана. Тук пък имаме една кутийка с други мини чармс, които се събирам, нали, към подаръците да си добавяме такива неща. Хайде бе, какво се случва? Защо така не фокусира това нещо? И в различни
цветове. Аз обичам да са ми разделени нещата. Не знам защо. Да, щях да кажа, обичам да ми е подредено, обаче как ще ми повярвате, като виждате това, че обичам да ми е подредено. Но наистина малко остана, на финала съм. Така, тук прекрасницата всъщност украсява подаръците, които са опаковани предварително базисно. И ето тук искам да ви покажа всъщност вдъхновението, заради което си включих телефона, за да ви покажа как Ема украсява подаръци в нашата работилничка. Всичко е с детайлчета направено. Това го получи съвсем скоро. Еничка, ще преместя малко, извинявай само. От ето тези комплекти книжки с, как се казват, различни хартии за украсяване. Може да създадеш картички за пожелания или някакви други неща за, как се казват, пликове за парички и разните му. И тук са с различни десени, 3 такива. От един магазин като Jumbo, само че тукашен, който се казва Action и пак е пълен с такива разни неща. Там, това е оттам, доколкото разбрах. И тарадада, тук отстрани е за кого е. И тук отпред имаме ето това, ето тук имаме също детайл. Да, много исках да ви покажа. Чудно. Тук от Темуто съм взела едни, които заоблят връхчетата на... страхотни ногти. Нищо. Връхчетата на хартии. Тези пък правят дупчици и формички, ако искаш да си направиш сам тагове. Тук имаме, те как се казват тия прошнуровачните? Не знам, обаче са супер идея върха на хартията нещо да се направи с такива. Тук има панделка и така. Това пък, моля ви се, е много сладко нещо. Докато бяхме в един магазин, любимият. Това са книжки за оцветяване. И това отстрани, което виждате, цветовете всъщност са боички. С четчицата намокраш в чашчица, докосваш до цветовете и то става боичка и можеш да оцветяваш. И направо е супер сладко. Това отлепено ли е? Това не е отлепено, за да ви покажа картинките вътре, защото се на ръка няма да мога. Но е много сладурско и също така е идея и за подарък. Ето тук и останалите, които имам хартии за опаковане. Те вече не останаха, защото аз много изразходих. И всъщност всички подаръци вече са долу по телхата. Имаме оговорчица. Ще ви разкажа. И ето, например, едно подаръче, така, някак се на пръв поглед уж семпо, пък съчетанието на цветовете го прави едно такова симпатичничко. И това са ни тук подготвени някои нещица. И какво друго щях да ви разкажа? Какво да ви покажа друго? Коледно от тавана, нещо да ни пропусна. Трябва да сляза долу за елхата. На Ема днес ще е готова. Нашата елха е готова. От Ема направена. И щях да казвам, да, вече нашите подаръци са под елхата, защото Ема е наясно. Кой е дядо Коледа и кой ги носи. И си правим традиция, че който когато е готов с подаръците, ги слага под елхата. Която нормално, нали, е след Никол ден се слага, но ние още на 1-2, съвсем в началото на декември си я слагаме. И който е готов с подаръци, ги слага по телхата и те си чакат до Коледа. Ние тази година се разбрахме, че ще ги отворим вечерта на 24 на бъдни вечер. Тук се сетих, докато говоря нещо, приготвих, не знам дали знаете какво е мисълтол, просто на български не знам думата. Изработих ръчно един, как се казва, абстрактен мисълтол за двете учителки за училище.
защото ще имат коледно банкетче. И тук има конкретно за 4 приятелки. Имам за още 2, но те са малко по-различни долу. Ето така украси едни пакетчета за приятелките. Вътре има сладурски неща и по опси и по едно пакетче. Това пакетче, като го отвориш, вътре има късметче в него. И така, надявам се, че ви е било сладурско да разгледате в нашият мини хаус. Весели празници! Чао и до скоро!